Сега, пак се върнахме и това вече е Minecraft Survival епизод първи, сезон четвърти. И продължаваме с пътя да се казва с това. Ще разпърся в цех. Там виждам шугърки. Как може да върши? Слушай, да бъдам в цех. Защото аз то знам. Повторно най-често спаващите са много. Като прави и пием. Това бъдам след физибилия просто. Окей, ако трябва да намеря, трябва да намеря коня. Защото се спълна по дяволите. Така че трябва да ръж. Къде е? Ой.
Барби. Еще. Я смотрю. Окей, запомнишь, когда я будешь сейчас ворну. Программеру C, это уж ты. Только почему? Только как-то быкнул щебнул, да? Попало. Вижу на ушке.